Браво! Браво! Благодаря. Браво! Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм човекът, който е винаги щастлив, когато природата прави грешки. Пластичният хирург доктор Ненчев. Благодаря. Популярен съм най-вече сред други известни личности. Ето онзи ден ми звънна боксера Владимир Кличко и ми вика: докторе, искам да ми смените физиономията. Отвърнах му: Кличко, няма нужда да даваш толкова пари за операция. Кобрат ще я смени безплатно. Между другото, знаете ли какво ще каже Виталий Кличко на брат си Владимир Кличко преди мача му с Кобрат Пулев? Ще му каже: докажи се, брат ми! Както и да е. Една пациентка пък веднъж ми вика: докторе, посъветвайте ме как да направя гърдите си перпендикулярни на тялото си. Викам: много е просто. Ходете на 4 крака. Знаете ли, когато касиерката в супермаркета види, че от сутринта на касата й има опашки от хора, си казва: оф, чакаме тежък работен ден. И аз си казвам същото, когато видя в чакалнята да ме чака бузокарката Стояна. Наскоро в кабинета ми влезе моята редовна клиентка Миш Джуки, която ми каза: докторе, искам да ми тунинговате устните, защото ще се явявам на конкурс. Викам: нали вече ти ги тунинговах и така спечели Миш Джуки? Попитах я, тя ми отговори: да, но този път ще се явявам на конкурса Мис Срамни Джуки. След нея записан час имаше Николета Лозанова, която ми се похвали: доктор Ненчев, направих си нова татуировка. Искате ли да я видите? Вдъхновена е от Фейсбук. Искам, отговорих аз. Тогава Николета ми показа дупето си, върху което имаше надпис, като на началната страница на Фейсбук: безплатно е и винаги ще бъде. Като заговорих за тато си, се сещам как веднъж ме посети футболиста Благо Джизъса с молба да му увелича пениса, за да има повече място, къде се татуирам. И когато го помолих да си свали гашите, видях, че върху малкия Благо е написана думата Блак. Стана ми интересно, го питах: Благо, защо си татуирал думата Блак? А Джизъса каза: по принцип пишеше Благо, но след сюнета, който ми направиха в Чечня, ото изпадна. Тъй като заговорих за този раб Божи Благо Джизъса, се сещам да ви питам: знаете ли какво са казали на римския войник, който е заковал ръцете на Исус с пирони, когато отишъл на небето? Казали са му: извини се, бе! Извини се, бе! Така, не знам доколко беше смешно това. Какво са му казали? Извини се, бе! Извини се, бе! Не знаете от... Ама как са му го казали? Извини се, бе! Извини се, бе! Макар и хирурзите да сме сериозни професионалисти, понякога ние също обичаме да се шегуваме. Например, знаете ли разликата каква е между Господ и хирурга? Разликата е, че Господ никога не се смята за хирург. Както и да е. Най-обичам, например, когато видя, че някой пациент преди операция е притеснен, със сериозен тон да му кажа: не се тревожете, това е моята 16-та операция и все някоя трябва ми се получи.